градина. Имам другарчета, а цяла дружина. И да ви кажа, госпожата наша, приятелка добричка е на всички. И да ви кажа, госпожата наша, приятелка добричка е на всички. Песнички пеем, танцуваме, играем, смеем се, лудеем, даже и мечтаем. Какви ще станем скоро, скоро като пораснем, като пораснем толкова големи. Какви ще станем скоро, скоро като пораснем, като пораснем, ей, толкова големи. Сега заставаме към публиката всички. Един за хванете за ръчички, хванете и поклон. Всички, не само момичетата, всички. Всички, какво означава всички? Момчета, отпред да се поклоним. И сядаме по местенцата. Така. По-бързо. Точно така.
хоп, чува се тропане, хлоп, хлоп, хлоп. Кой е този ават шепти, а под елхата други блестя. Ужас, изгубите ни няма сега, тя кой да викаме една беда. Снежанка се хваща за своите глава, да месим отново ела, ела. Хей, месим бъркаме, с любов разбъркваме, смях и усмивки в домата сега, бисквитки носят топлина. Заемът скача, хоп-хоп, захар усмята, своя жок, снежанка се смее, а за спринг, че цялата кухня смеши. Мечо се клати и носи медец, само ще близнаме села с кадец. Хей, месим бъркаме, с любов разбъркваме, смях и усмивки на банда сега, бисквитки носят топлина. Хелената знаме, кога високи, о, внимавай, снежанка зове, а брашното пада по всички деца. Елфите скачат, чук, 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 лъжици въртят като весел звук. Бъркай, върти, не спирай сега, че бисквитките чакат деца. Снежанка размахва лъжица голяма, смесва копата чудеса и забава. Не стигат вкусът, добавете любов, за да грее светът. Ухаят бисквити с косте, земен. Децата ще знаят вълшебен е час, когато доброто е в нашия свят. Хей, месим бъркаме, с любов разбъркваме, смях и усмивки на банда сега, бисквитки носят топлина. Благодаря.
Слушахте ли през тази година? Да! А всички уроци научихте ли си ги? Да! А домашните пишете ли си ги? Да! Да! Щом сте слушали, ще има подаръци за вас. Дядо Коледа, може ли да ти изиграем един танц? За това, че ти благодарим, че си дошъл при нас и искаме за благодарност за тези подаръци, които бихме могли да получим, ако сме слушали. Да, ти изиграем един танц. Я да ви, дядо Коледа, А ти сигурно си тръгнал далече. Да, жената ми отвънка, много съм пътувал и още Седни да си починиш, дядо Коледа. много път ме чака. Седни да се починиш, после ще те сурбахваме за здраве. Хайде, деца, да изиграем танца на дядо Коледа, всички в кръгче. Бързо, бързо, чученца. Бързо, чученца. Бързо, чученца. Смих. Хайде. Кръгче, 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 Стивко, Нищо е в отпуска, дядо Много Коледа сте сега. хубави деца. С тези шапки. Кой какво се пожела? Кажете какво си пожелахте? Да. Да. Аз обичам една кукушка да една колишка. Добре, поръчката е вече към моите бюджетите и работи за твоя подарък. И гледаха кой слуша, нали дядо Коледа? През Да. прозореца, по интернет вече гледат, по камерата. Ако не слушате подаръци, няма. Ама кой дядо Коледа няма чувал? Май на този клас никой не е слушал, така ли е? Госпожо? Бързо да му изиграете танца, да може път да се смили да не се е чувала. Готова ли сте? Трябва да видим какво можете. Красиви, но
Чудесни сте, браво за вас! Седнем сега, дайте чуковете и сядаме. Дядо Коледа, харесаха ли ти децата? Страхотни бяха толкова много чукове. Ако Сега правя всички- ремонт в къщата в Каним. Холандия, ще се обърна към вас. Добре, дядо Коледа. Понеже традиция е да минат сурвакари на нови, че ще се почиваш на Нова година, защото ще се обиколи от цял свят за едно денонощие. Ела, моето момче се. Затова сега всички деца да казват станете правички до столчетата, Богито и Давичо да дойдат да сурвакат, а всички останали да казват заедно Богославската партия. Защото имаме само две сурвакица, но вчера ги направихме в екип. Всички заедно. Дядо Коледа. Айде сега дайте дядо Коледа грабчето. Да е по-сериозно удрете, да е здрав. Силно, всички деца. Сурва, сурва година, весела година, червена ябълка градина, живи, здрави от година до година до година. Дядо Коледа, надявам се да оздрави да не се отървеш. Ръчно изработени от рям, от вълна, орехчета и сушени плодове. Чудесни са обаче. Ами сега, хайде да седнем, за да мога аз да отида да проверявам. Дали има чула отвънка? Дядо Коледа? Ще има. Може и да има, може и да няма. Да изпее ли още една песничка? Може да... Добре, Айде, последна една песничка, за да може да видим за всеки случай, пък може да се съгласиш да не донесеш. Виждате ли, деца, като ви ето казвам? мисля, Като ви казвам, че трябва да се слуша дядо Коледа. чувала ми отвънка. Добре, тогава чакай да отидем да видим бюджетата. Дали са оставили? Много старани случки през тази година. Сега да видим вашите писма и кой какво ще получи. Искате ли да седнем по стол? Всички да седнат и който извика дядо Коледа, той ще отиде. Хайде. Тома няма име. Трябва да има. Ела при дядо Коледа. Не се страхувай. Отива да си вземеш подарък. Аз послушал си явно без подарък. Айде, моето момче. Ела насам. Да се направим една снимка. Ето и дядо Коледа и лакомства ни е подготвил. Ало, така голям. Ако искате до елхата ли да го... Чувай. Радост. Айде, дядо Коледа, бъдете по-смели. Много пъти чака още.
И до сега много го слушаш. После. Дайте на майка. Давид, Давид. няма преди на Коледа. Ти големи подаръци бяха Коледа. Гледайте какво. Богомила, един огромен подарък. Явно много слушал през тази година. Ела да се направим аз. Христо! Тук ли е Христо? Хайде, Христо. Заповядай. Айде, иди. Оставаш, нали? Да. Мария! Ела! Мария каза благодаря на дядо Коледа сърце. Видях, че казва се благодаря. И много да слушаш. Мечо тук ли е? Мечо, дойде при Еми мен. дядо Коледа, ние ще му го поднесем на Мечо, просто днеска не е дошъл, нещо се е случило. Стефка, така ли? Той явно е бил свързан подаръка с... Ето, заповядай. Ами тя ще го носи. Дай да го оставим тук, като дойде мамата. Йоана тук ли е? Йоанка, ти ще Айде, отиди при дядо Коледа. Виж. Тя е дядо Коледа. Рос. Роци, Заповядайте. и много да слушаш. Човек трябва да Коледа го чака още. Не знам колко време. Симеон Георгиев, Сими, заповядай. Айде, усмивка на дядо Коледа. Илия,